Екшен. Не е много за да не знам. За каквото никой няма тук зад камерата. Аз какво трябва да кажа? И ми заминавам за Гърция. С самолет за първи път. Елате с мен до Гърция. Да, елате с мен до Гърция. Ще направим видео и сега побързаме и когато си на Гърция, тогава се върта. Ето виж как слизат. Ама ние трябва да стоим тук 2-3 часа да стоим. Аре! Яко да, не? Си имаш позорче да гледаш. Аз даже изобщо не мога да повярвам, че съм истински самолет. За първия път. И сега като излетиш пък направо... Самолетен режим трябва да включиш на телефона. Тук, буди белото. Ще летим до чайките. Търпение вече да стигне. Вие за вашите 23 сабскрайбъра в YouTube нищо няма да кажете. Кажи им. Кажи им, гледайте по летище Варна. Стакачи. И така парата до тапташ. Дека йор. Να βγούμε έξω. Dear passengers, it is time to direct your attention to the cabin crew as they demonstrate the safety features of this aircraft so that in the unlikely event of an emergency you will be prepared to know what to do. Please remove your earphones and movement your electronic devices to be able to dedicate full attention and follow cruise instructions. Уважаеми пътници, моля за вашето внимание, кабинет екипаж ще представи инструкции за безопасност на самолета, за да сте подготвени за действия в случай на аварийна ситуация. Молим да свалите слушалките, да намалите звука на пневмите си устройства и да се съсредоточите върху демонстрацията. Стигнахме в Гърция. Его баща ми. Кажи нещо. Да кажа, ти феновете са твоите, ти имаш сабскрайбъри, не аз. Той канал е твой, ти трябва да го говориш. Ей! Так му се отидем на Зелен магнити. Е там долу. Колко надолу? Аз не знам, аз не помня. От миналата година отидахме тук. Тук сме в Гърция, ако помните. Давай да посетим. It is Rusty Hello. Не на английски, не на гръцки. Български го кажи. Добро утро. Няма значение. Как е на гръцки? Ясно.
Здравей! Ти откъде не помниш? Откъде не помниш? Галимера. Галимера моча. Не знам откъде не помниш. Ама аз правилно ли го държам? Трябва да ти взема такъв стик. Да включиш телефон. Да го обръщаш на червено. Стопа. Стига. Отиваме нагоре. Да видим какво има. Дай да снимаме. Ще се скара, че снимаме в магазина. Дай ти виж снимам. О, че готино. Ако е 15 евро, да. Ти ми вземаме. Пусна. Трябва да пиеш вода. يعني كده على مخرجين كده في الشتاء شويه Хубава ли? Да? Да се разтопи този сладолет? Що? Скуши сладолет. Вземам магнит. Ден 2 в Атина, Гърция. Какво ще правим в ден 2? Ще отидем. Ти го кажи. Къде ще отидем? Да. Ти го кажи. Акропола. Да. Отиваме рано сутринта. Да. В 9. 9 часа, защо отиваме толкова рано? Защото ако отидем по-късно, то се бъде много тъпо. Много топло, да. Много горещо. 37-8 градуса. 38. Да, 38. А и се включим, като сме по-надолу. Ей. Всякъде отиваме? Е там горе? Не. Турист. Скачваме се до Актропола. Ей, да изкачваме. Да. Уха! Има стълби за изкачване. Има стълби за изкачване. Да. Трябва така да видиш. Купихме си билети. Купихме си за Актропола билети. Да. За тебе е безплатен. Да. Иначе за възрастен 30 евро, 10,45 отваря. Ябка. 10,45 отваря. Ще напусна. Това слънце. Та
даже на го зумен, то... Айде да пием кафе, да се качим там на скалите. Да гледам. О! Какво става? Да. Снимай го. Така ли? Не бе, така с телефона за видео. В видеото да участва. Това е, да. Чакай да вземем маската, каската. Ще го сложим. Внимай, че камъните се хлъзгай. Ей. Тук насам. Тук, Димитър. Да. Ден 3 ще отиваме... Там? Да. Добре. Айде да поседнем някъде. Само че внимавай, чули? Гледа, бе. Опитай да го помилваш. Хора има, Да а? ми държи. Тая хора има. Не се... Защо да ти помагам да се защити? Какво правиш там? Да виждаш някои други хора да се качват по маслиновите дръвчета. Ай, скачай! Челата! Беги! Ръката бързо! И къде да идва бързо! Ръката ти бързо е! Не се шегувам на ръката ти! За малко не се шегувах. Има го на... Гледай тази дупка, дали има някаква змия ли се излезе. Чули? Там ли я видя змията? Да. Пашката е там. Това ми е третия път, че видя. Или просто някаква пръчка нещо. Беше жълто с черна линия.
Остават не още ръгъли. Изчакай да взема по-хубав там. Няма да стане. Да. Чак. Yorgo! Yorgo! Ane papa no pare to video. Helado. Helado aquí hace video. Ah, okay. No problem. Okay, thank you. Sorry. This is your ticket. Thank you. But it's Hello. 12 o'clock, sir. Για δεν μπορούμε να περιμένουμε στην ουρά των 11-12 για να δείτε αν Ένα λεπτάκι, γιατί φωνάζει, ένα λεπτάκι. Γιατί φωνάζει. Ένα λεπτάκι, θα περάσετε, τι πάθατε. Ένα λεπτάκι. 11 και 20, θα περάσετε. Άρα εδώ πάω εγώ μπροστά. Ένα λεπτάκι. Okay, you have to wait outside, so you can go in. Давай. Эй? А? Ела нататък. Да. Елатка? Давай. Excuse me. Давай, движи се. Много хора нататък. Те спират повече тук да снимат те, че да се движим. Не виждат се ногите да съм мързал. No, it's okay. Please continue. Насам. Чакай да... Изчакай ме сега. Давай. Дай да починим малко тук. Искаш ли? Да седнем тук. Вода. И вода ли? Да. Как е за сега? Готино, нали? Пече слънце. Много пече.
Paula, ponero. Ми в гръцките фавели, в най-андърграундният квартал. Мистер ютубър е напред и въобще не се грижи за своята аудитория. Съскрайбъри, трябва да се абонирате за неговия канал, за да може той да се активира по-сериозно с YouTube канала си. Ще го казваш това точно? Мама? Да кажа нещо. За твоя YouTube канал? Да. Кажи нещо, къде ходим? Къде ходим? Да. Отиваме да търсим сладолет. Да си направим сладък. Сладолет, който сам си го правиш. Намерим някъде друг сладолет да ядем. Пак ще ядем сладолет. Мити, аяш така? Мити? Каква е драмата сега? Какво става? Пак сладоледа ли? Дали блъска се? Защо се сърдиш? Ме казва, че... Ами тя казва, че е там. Преди години го е посещавала магазина за сладолед. Сега ако са го затворили, какво да направим? Тиеме да го търсим. Ако го няма, ще едем оня сладолед с вкус на дъвки. Става ли? Това е горе на конструкцията, няма отивам там. Не е горе на конструкцията, долу е, бе. Не е вярно. Вярно е, бе. Ай се наслаждаваме на хубавото време. Виж колко е красиво. Айде да след малко. Тук е пътя. Не е вярно. Няма конструкция. Такова е подобно, но не знам дали е това, да си мисля. Да е. Не. Уау. Пълно с хора. Oh my god.
Може да е зумно, да не се виждат. Не стана. Има една тераска. Ма да видим горе на тераската. Виж кой маничка и на масичка сложена. Мале. Ти какво едеш? Bubblegum и watermelon. Страхотен, а? Как е пистачето? Жестоко са всички. А то се банана, крем, нещо. Оставете ми. Има дейте върху мен. Спирам да снимам, аз ще ми го... Дай камерата. Ден 3. Там отиваме нагоре, където показахме в ден. По-бърз ли? Давай. И вчера къде бяхме там? На Тропова. Много е красиво, нали? Да пусна този камък, искате ли да видите? Айде. И сега, ако падне долу на пътя, удариш някой кола? Този не е път долу. Има долу, има и друг път. Да, ама това как съм мина, много има голяма битка. Да вече ме отпасна. Видям. Няма нищо една битка. Има битка. Хайде да продължаваме. Хайде. Тук нагоре. Някой път става такива. Колко е красиво така, не? Дай. Шансите! Това ли е? Не. Ще го открием. Искаш да се съблечеш пътника? Не. А? Не. Много е красиво. Аре? Много е красиво. Нашите инициали ще ги намерим. Не, малко по-нагоре трябва да са. Е там някъде нагоре. Ще ги открием. Бяха на един завой. Измори ли се? Вода ще пиеш. Айде още малко остана. Е, тук имах още една котка. Да. Където мила.
Искам да се опитам от тази стотинка. И ми дай да му şimdi. Както Държи телефон. гледам, то не се вижда. И то ти не можеш да погледнеш, защото си много нисък. Аз Няма- мога май. Не, няма да можеш. И ще гледаш горе в небето. Виждам така. Дай стотинка. Къде си? В кое заведението? И за твоите ютубъри кажи нещо. Не, няма се. Защо? Не искаш сега да те преценям, те? Добре, спираме. Кажи кът.